Сложна лирическа композиция донесе престижно отличие на млади варненски поети от международен конкурс в Италия. Сега, коя е тя и защо е определена като най-сложната, ще разберем от ръководителката Магдалена Маркова. Здравейте! Здравейте! Госпожо Маркова, защо най-сложната? Сложна е наистина, защото сонетния венец е сбор от 14 сонета, които са свързани помежду си, като последният стих на първия сонет се явява първи стих на втория, последният стих на втория е първи стих за третия и така нататък до края. Но най-сложното е, че накрая тези свързващи стихове трябва да се съберат в един 15-ти магистрален сонет и те трябва да са свързани помежду си по смисъл и естествено да са спазени абсолютно всички технически изисквания за формата, а сонетната форма е наистина много сложна и много строга. Там и броя на сричките на всеки ред, и начина на римуване са точно определени, а всички знаят, че се състои всеки един сонет от 14 стиха, така че наистина е една много сложна форма. Да, след малко ще ви попитам повече и за самата подготовка, но нека преди това да ни разкажете малко повече за самия конкурс, какво представлява той, как се записахте, за първи път ли участвате? Конкурса Кастело ди Дуино е под егидата на ЮНЕСКО. Той е конкурс за поезия и театър и е за млади автори до 30 годишна възраст. В три раздела. Първият раздел е за непубликувана поезия, за индивидуални поети. Втория раздел е за театър, а третия раздел е за ученически проекти. И всъщност ние участваме в третия раздел за ученически проект, като взехме участие с 30 деца от нашия литературен клуб, тъй като направихме два такива сонетни венеца. Един беше направен от по-малките ученици, от 10 до 14 години, а втория беше за гимназистите. Темата на конкурса каква беше? Тази година темата беше там, където се ражда музиката. Всяка година има различна тема и това е особеното, че всъщност наистина всяка година трябва точно специално за този конкурс да се направи съответната творба. Mm-hmm. А вие за коя година поред се включвате? Ами ние до сега сме се включвали три пъти, но не в последователни години, защото не всеки път, примерно, темата е отговаряла на настроението на децата в момента, или пък просто не сме успявали така да направим добър екип, за да напишем общо произведение. Всъщност, знаете, поезията е много самотно занятие, така че това е единствения такъв конкурс по рода си, поне аз не знам друг, който да дава възможност за изява на колективна работа. До сега сме участвали три пъти, като два пъти сме били в първите 15 така поощрени, не сме имали такава голяма награда, както в случая, но веднъж получихме поздравление, че сме в първите 500, което трябва да говори за това колко е престижен този конкурс, колко много държави участват в него и колко е голяма конкуренцията. Да, наистина конкурсът е изключително престижен и много труд най-вероятно стои зад едно ваше представене. Казахте, не сте се включвали всеки път, защото зависи от настроението на децата и от подготовката. Тази година как взехте решението? Ами тази година се запалиха децата много по писането на сонети. Това беше по повод един друг конкурс, който беше в края на миналата учебна година. Лятото бяхме на лагер в школа и там за първи път опитахме да напишем сонетен венец, което наистина много голямо предизвикателство. Получи се много добре и така някак си се амбицирахме и даже си бяхме казали, че на всяка цена тази година
ще се включим в конкурса Кастел Дидуино и щом обявих темата, веднага започнахме работа, първо само с големите, след това се запалиха и малките. Така че близо 2 месеца работихме много упорито, наистина, защото трябва всеки един от тях взе да пише един сонет, но накрая трябваше тези сонети да изглеждат като едно единно цялостно произведение, като че ли написано от един човек. Текстовете се оценяват от специалисти, лингвисти. Затова и е толкова ценно, че можем да участваме в един такъв международен конкурс обикновено. Това, че пишем на български език, е пречка да участваме в международни конкурси извън България. Но текстовете се придружават и с превод на английски език, може би просто за сверяване на подробностите в текста. И превода също беше направен от учениците от нашия клуб. Mm-hmm. Казахте, около 2 месеца ви е отнела подготовката и като цяло да излезе всичко в завършен вид. Колко бяха децата, които се включиха? Ами тъй като ние тръгнахме отзад напред, т.е. първо трябваше да напишат магистрален сонет, така че обявихме вътрешен конкурс за такъв. И фактически всеки един от 2-та сонетни венци се състои от 15 сонета. Един магистрален и 14 свързани помежду си. Така че участват точно 30 деца. Mm-hmm. По 15 на сонет. А и има всеки от тях написа по един, да. Да, а има ли деца, които и други години са се включвали в този проект или не? Да, някои от големите са се включвали и преди, които са от няколко години в клуба. Мисля, че преди 2 години беше последното ни участие в този конкурс. Mm-hmm. А как приеха децата самата идея, самата подготовка? Малко повече да ни разкажете и за това. Ами, проблема беше, че бяхме в онлайн среда. Наистина не е толкова лесно, както на живо. Но в директна връзка с тях работихме най-вече колективно по самата редакция на готовите произведения. А иначе всеки един от тях сам си пише стихотворението. Разбира се, преди това имаше и доста теоретична подготовка, защото всеки, дори най-малките, трябваше да усвоят правилата за писане на сонет. Да, много-много сериозно и много интересно звучи всичко това, но нека сега да кажем малко повече за отличията, защото ние казваме има отличия, те са големи, но нека сега да им обърнем малко по-голямо внимание и на тях. Ами, за нас най-престижно е това, че ние на толкова голям форум спечелихме 2-ра награда, която разделяме с участниците от Словения. Първата награда е на италианско училище, втората си разделяме ние с Словения, третата награда също е за едно италианско училище. Наградите са плакет, диплом и трябва да си разделим предишната награда от 250 евро с Словения. Като по регламент всички парични награди се дават на лауреатите, а те от своя страна трябва да ги дарят за някакъв хуманитарен проект. Така че в момента сме в разговори с участниците в този конкурс, на кого ще дарим нашата премия. Да. И все още водим дебат. Почти сме стигнали до решение, но все пак трябва всички да го приемат. А те са, не са малко, 30 деца. Към тях, ако добавим и родителите, особено на по-малките, които все пак са част от нашия клуб също, така и отземането на решение. И след това пък, когато решим, трябва и да се обадим на организацията, на която сме решили да
направим това дарение, за да, за да го приемат. Нали? И тогава, може би, ще обявим точно на кого ще дарим тези пари. Да, т.е. всичко това е и с една благородна цел и следва продължение. Да, защото организацията, която е учредила този конкурс, това са двама професори от университета в Триест, които са посветили живота си на работа с млади хора за изкуство и право на диалог. И не случайно този конкурс е под егидата на ЮНЕСКО и се смята за един от най-престижните за млади поети в света. И разбира се, тази възпитателна цел, че всеки един от лауреатите трябва да сподели своя успех с хората, които имат по-голяма финансова нужда, това е чудесно. Казвате да се работи с млади хора и именно на това е била посветена и работата на тези хора, за които вие говорите, а при вас как е? Лесно ли се работи с млади хора? Дали е лесно? Нищо не е лесно, но пък е много приятно. И освен това, при нас идват, не знам, може би най-хубавите деца в целия град, защото това са деца мотивирани, които имат желание да се занимават с това, с което се занимават. А когато те имат желание да правят нещо, за нас е истинско удоволствие и празнен да работим с тях, защото те го правят от сърце, а не на сила. И са много креативни, много позитивни и не знам, това и нас ни поддържа много млади. На финала да ви попитам, какво си пожелавате за напред, какво предстои? Ами предстоят ни още много конкурси, които трябва да спечелим и печелим. Между другото, това е наистина най-престижното отличие, което сме получили сега, но нашия клуб можем да се похвалим с много награди ежегодно. Ето дори сега, както сме в условия на пандемия, от началото на учебната година до сега, това са 4 месеца, сме спечелили над 90 награди и се надявам още толкова да спечелим до края на учебната година, защото има много-много конкурси, в които участваме. И сега в момента работим върху съставянето на годишния ни алманах, който излиза всяка година. Алманаха ни се казва Докосване до Касталия. Ние носим името на извора на вдъхновението на бог Аполон. И се надяваме, че до края на учебната година ще имаме възможността, както винаги, да можем и да представим нашия алманах пред варненската общественост. Миналата година го направихме в Морската градина, защото и то през лятото, тъй като нямаше как да го направим в затворено помещение, най-вероятно и тази година ще бъде така. Много ви благодаря за това участие, госпожо Маркова, за отделеното време и честито още веднъж за успехите, които сте постигнали. Разбрахте, уважаеми зрители, престижно отличие за наши млади варненски поети от международен конкурс в Италия. Така завършва днешното издание на Калейдоскоп. Останете с нашата програма.